Във Варна започна пролетната национална кампания по кръводаряване, която е насочена към студенти и ученици и ще продължи до края на месец май. По този повод сме поканили да ни гостува доктор Жанина Йорданова, директор на районния център за трансфузионна хематология във Варна. Добро утро! Добро утро! Доктор Йорданова, разкажете ни как точно ще бъде проведена тази кампания? Кампанията протича в организирани акции на определени дати в определени училища и университети по график, който е обявен за съответното учреждение. До сега са преминали акциите вчера и преди два дена в Технически университет, в няколко училища. Положителното е тази година, че имаме завишаване на даряването в училищата. Ние като хора, работещи в тази сфера, се даваме сметка, че тези деца, които сега даряват за първи път, са наши бъдещи постоянни кръводарители. От каква възраст може да започне да се дарява кръв? От 18 годишна възраст и поради тая причина в училищата даряват абитуриентите. А каква е нуждата от кръводаряване във Варна? Ние периодично информираме нашите зрители според, разбира се, информацията, която имаме от вас. И ние няма да спрем да обявяваме непрекъснато на това, че нашите нужди се увеличават, тъй като нашия град, болниците в нашия град непрекъснато увеличават леговата си база, разнообразяват отделенията, в които могат да се лекуват и поради тая причина нуждата от кръв и кръвни продукти се увеличава непрекъснато. И заради това ние имаме непрекъснато нужда от всеки кръводарител, който дойде и дари кръв. Увеличава ли се броя на тези кръводарители? За радост бих казала, че от началото на годината, сравнение с миналата година месеците, имаме увеличение. Нито един месец нямаме намаляване на кръводарителите. Извън кампанийността, която е в момента, всеки един момент ли може човек да дойде да даде кръв? Е така, без да е определено за някой човек. Всеки един момент, всеки желаещ може да дойде да дари кръв. Кръвният център работи всеки ден от 8 до 18.30, с едно прекъсване от 13 до 13.30 на обяд. За дезинфекция, без събота и неделя, почивните дни даряването е само по спешност и при необходимост. Имате ли наблюдения какви хора най-често даряват кръв? Възрастовата група, която дарява кръв, е между 30 и 45 години. Това са най-често даряващите. Има ли специални изисквания към кръводарителите? Всеки ли може да дари кръв? Има определени изисквания. Както казах, значи във възрастовата граница от 18 до 60 годишна възраст, 65 по стандарта, но това са вече по преценка на лекар. Трябва да е здрав, да не приема лекарства, да не е преболедувал от хепатит. Съответно, изисквания има към нивото на хемоглобина, тъй като при нас, знаете, болните си с нисък хемоглобин и заради това даже кръводарителя трябва да е, по тая причина трябва да е с малко по-висок хемоглобин, 125 грама на литър за жените и 135 грама на литър за мъжете, като мъжете могат да даряват 5 пъти в годината, а жените 4. Как се удостоверяват тези неща? В смисъл, на място ли се правят някакви изследвания или човек трябва да дойде с готови резултати? Не, разбира се. Идвайки при нас в центъра, има един предварителен преглед. В лабораторията се изследва нивото на хемоглобина, определя се кръвната група и след това кандидата минава на преглед при лекар, който измерва кръвното налягане, има един лек разговор, не лек, разбира се, разговор, в който лекарът преценява дали няма някакво медицинско противопоказание. И ако всичко отговаря на изискванията на стандарта по трансфузионна хематология, кандидата става кръводарител. Колко време отнема даряването на кръв? Като... Което показва, че аз не съм дарявала кръв до сега. Общо като продължителност от влизането в центъра на кандидат-кръводарителя до приключването е не повече от 20 минути. С попълване на декларация, с прегледа,
в лабораторията при лекаря и след това самото кръводаряване протича между 7 до 12 минути. А има ли медицински ползи за самия кръводарител от този акт? Това са така наречените говорения между хората, че се обновява кръвта. Така или иначе човек има резерви в организма си и при кръводаряване кръвта се възстановява като обем за 24 часа, като качество до 2 седмици. Но това обновяване кара примерно костния мозък на човека да произвежда нови клетки. Но аз смятам, че моралната удовлетвореност е много по-голямата полза за един кръводарител, дошъл безвъзмездно да си дари кръвта. А какво трябва да знаят хората, които даряват кръв, като действия, след като са направили това нещо? В смисъл, за какво трябва да са по-внимателни? Това, да се което храни, е да пият? Като пожелание, което казваме на всеки кръводарител, е, че поне 2 часа след кръводаряване не трябва да пуши, трябва да си пият повече течности, вода, сокове и за 24 часа не трябва да се консумира концентриран алкохол. След кръводаряване няколко дена храненето е добре да бъде по-обилно, балансирано с прием на месо, зеленчуци, за да може човек да възстанови напълно дарената кръв. А от каква кръвна група има най-голяма нужда? Да разясним коя можеше да дава на всички, коя да взема от всички, кои са по-специфични? Нуждата от кръвните групи, първо, че не е планова и не може да се предвиди, тъй като това зависи от кръвните групи на пациентите, които имат нужда от кръвопреливане. Преди всичко, българското население е нула и А кръвна група и в повечето случаи има нужда от такива. Но пак казвам, че това в никакъв случай не е стандарт. По принцип, по-големи са нуждите от отрицателни кръвни групи и за това, кой е универсалния, примерно, донор, това е нула отрицателната кръвна група. Тя, така казано директно, спасява живот. Но искам да кажа, че по наредби, по стандарти, всъщност се прелива изогрупова, много рядко, живото застрашаващо, може да се прелее друга кръвна група, която казах, много отрицателна. Когато рискова много ситуацията. Точно, точно така. А нулева положителна ли можеше да приема от всички? Не. АБ положителна. АБ положителна. Да. Нулева положителна и нулева отрицателна може да се приема от всички, със всички кръвни групи. Полезни разяснения. Да споменем и графика, по който ще продължи сегашната кампания до края на месец май. Да, днес нашите екипи са в фестивалния център. Там има обявено акция по кръводаряване. След това на 18 и на 22 са в Медицински университет, на 24 април в електротехникума и на 29 и на 30 април са пак две училища, техническата гимназия и четвърта езикова гимназия. Искам тук е момента да обявя, че ние организираме акция по доброволно кръводаряване на 28 април на Цветница, под мотото «Запали свещичка, дари живот». И призовавам гражданите на нашия град да се отзоват. Екипите ще бъдат разположени около катедралния храм, като имаме голяма надежда да хората, които идват на този ден при нас да дарят кръвта, както носят емоцията на празника, така и с тази емоция да дойдат и да дарят кръв за нуждаещите се болни. Да успокоим хората, че тези мобилни екипи, които са извън центъра по трансфузионна хематология, също имат необходимите условия да си свършат работата качествено. Категорично бих казала. Организацията ни на работа е такава, че ние трябва да осигурим навсякъде качеството на кръвта и поради тази причина всички условия
отговарят на изискванията и на това, което може да осигурим в центъра. Без да така натъжаваме нашия разговор или да го осложняваме по някакъв начин, но с няколко думи, оправиха ли се вече нещата в Центъра по трансфузионна хематология? Ако трябва да бъда честна, не. В смисъл, че трудно е, виждате, на всички е трудно. С ограничени финансови ресурси имаме непрекъснато нужда и от апаратура, и от... тъй като, както казах по-рано, увеличават се изискванията за кръвопреливанията във Варна и поради тая причина натовареността на екипите ни е много голяма. Във всички отделения, които са на територията на районния център, но нещата няма, нали, да, как да го кажа точно, да бъде разбрано правилно. Ще продължим да си заявяваме нашите искания, защото имаме нужда. Много голяма нужда. И да си в интерес на цялото общество, в крайна сметка. Абсолютно, защото нашата цел е никога да не изпадаме в критични ситуации, в които човек, който има нужда от кръв, не може да я получи. Случвало ли се до сега? Не, слава Богу. И това надявам се да е и занапред. И аз го пожелавам наистина хора, които имат нужда от кръвопреливане, да не изпадат в ситуация да няма кръв за тях. А има ли практика между центрове като ваши в други градове да си партнирате, да си услужвате, когато е необходимо в критични ситуации? По принцип такава практика няма. Може би един от най-големите проблеми е транспортирането на кръвта, защото за кръвта има абсолютните изисквания за съхранение. Примерно еритроцитният концентрат, който е червените кръвни клетки, трябва да се съхранява на температура между 2 и 6 градуса. И това създава проблем, примерно при транспортиране на кръв на далечни разстояния. Иначе ние обслужваме региона Варна, включва нашия център, Добрич, Силистра, Търговище и Шумен. С тях ежедневно ги посещава наша кола. Те на место вземат кръводарители, а всичко, което е свързано с диагностиката и преработката на тази кръв, се осъществява при нас и съответно ние им осигуряваме кръвни продукти за техните пациенти. Макар и рядко, когато има нужда в някои от тези центрове от кръв, се идвали линейки извънредно. И така че затова искам да кажа, че нашите притеснения за кръвните продукти, свързани от 1 до 6 май с почивните дни, са още по-големи, защото трябва да направим всичко, за да можем да имаме добър запас. Ние не отговаряме само за нашия нашия град, но и за региона. Дано да има активно участие в тази кампания и, пак казвам, извън кампаниите, които провеждате периодично, да има повече отговорни хора, които да имат добрата воля да помагат на някого, когото не познават. Да, точно така е. Въпреки че когато човек, ние го усетихме сами на резултата, когато човек знае точно за кого идва да помага, това се случи покрай март месец, покрай проблемите във Варна. Ние имахме извънредно, мога да кажа, около 350 човека, които дариха кръв за Пламен. Но много се случва по-често, дори когато, пак казвам, не познаваме някого. Да, най-вече. И дано и вашата работа да бъде улеснена от тук нататък и от решенията на едно по-високо ниво, които се взимат. Да. Пожелавам ви успех и се надявам отново да се срещаме с повече положителни новини в тази насока. Дай Боже, да са само положителни. Благодаря. Доктор Жанина Йорданова, директор на районния център по трансфузионна хематология, беше гост в нашето студио. Уважаеми зрители, надявам се да сме били полезни с разясненията, които направихме и разговора, който проведохме. От тук нататък на вас остава момента за размисъл и за действие, надявам се.